Днес ще пробваме козунак с дубайски шоколад. Окей, хора, 2025 реших да започна с някаква нова поредица, в която да разнообразим и да не правя само скетчове. Тази поредица ще е пробване на някакви трендове. Този тренд, който така заля цяла България, е дубайски шоколад. Затова намерих козунак с дубайски шоколад. Нямам идея колко е автентичен. Нека да го пробваме и да видим какво е на вкус изобщо. На вид изглежда много добре, между другото. Виждам писташио кремът, виждам шоколада, щях да го изпусна. Време е да го пробваме. Това представлява отвътре. Очаквах малко повече крем. Не е зле. Шоколада се усеща. Писташио крема не е чак толкова много. Малко е като мармалад, не е като крем. Като цяло вкусът е много добре, консистенцията е супер. За 4 паунда си струва паричките. Давам му оценка, тъй като изглеждаше добре, айде давам 7,5. Давайте, пишете в коментарите какво искате да пробваме следващия път и ще го направим. Чао! Бягай, затвори да ме, значи. Днес на това диванче ще си поговорим малко за задкулисите в моя живот. Да се направим едно кафенце, защото без кафенце няма как да говоря. Има ли водичка? И то няма вода, бе. Значи. Приемете това, все едно аз съм един ваш приятел и сме излязли на кафе, да си говорим и да си клюкарстваме и така. Cheers! Започваме да си говорим за това, защо живея в Англия, как се изместих в Англия, как реших да се изместя, кога се изместих и така нататък. Всички тези въпроси ще ви ги отговоря сега. През тези 3 години аз бях буквално на предела на мизерията. Работа на полето. Сега аз не съм укрил никога, че съм човек, който е работил на полето и си изкарвал парите с пот и труд. Не съм тези инфлуенсъри, които... Пак ядеш! Гладна ли да стоява? О! Няма да ме дразните, да Милка ти пак ядеш! Пак ядеш! Гладна ли да стоява? О! Няма да ме дразните, да Милка ти пак ядеш! Скъпи, по случай Свети Валентин имам специален подарък за теб. Я дай да го видя. Ето, мизерните ти дрехи, за да можеш да ги изпереш най-накрая. Тежко. Георги! Георги! Абе, защо не отговаря това дете, бе? Абе, Георги, не ме ли чуваш като те викам, бе, момченце? Не, мамо, играй на една игра. Спирай тази игра, ела да ми помогнеш. Мамо, не мога. Играта е онлайн, няма как да я спра. Абе, не ме интересува, бе. Пусни я на пауза или нещо такова и идвай. Просто си невъзможен. Постоянно играеш игри. Все се оправдаваш с нещо. Няма как да стане, не, няма как да стане. Просто не. Хайде, бе, Георги, просто да ми помогнеш. Искам, като отпия от новия вкус бъз, лимон и краставица на Деви минерална с витамини, майка ми да спре. Те помоля за нещо. Ама то наистина подейства. Продължавам да играя. Връща силите, които майка ти изпива. Здравейте, мили мои скъпи ученици, как сте? Извинявам се, госпожо Карманова, че така нахлух във вашата класна стая и ви прекъснах учебното занятие. Няма проблеми, господин Петков. Ученици, поздравете директора. Ученици! Здравейте, господин Петков! Набързичко само да прегледам дали е топличко в нашите класни стаи, в нашето най-елитно учебно заведение в областта. Наистина топличко, бе! Както знаете, ние сме на първо място от най-топлите училища в областта, да, и се надявам никой от вас да не се оплаква, нали така? Болнички има ли? Само един, Анастасия. Анастасия, аз ще я привикам нея в директорската стая, да. Георги, как си бе моето момченце? Да поздравиш майка си. Аз съм и преподавал на нея едно време, да. Добре, ще тръгвам. Най-елитното училище, най-елитното. Хайде, госпожо Караманова. Най-елитното. Здравейте, госпожо Николаева. Ще ме прощавате. Аз набързичко минавам да видя моите най-добри ученици. Oh, no problem, Mr. Tudorov. Ученици, хайде да поздравим Mr. Tudorov together. Hello, Mr. Tudorov. От най-доброто елитно училище на Балканите. Как сте, мили мои ученици? Как сте? Госпожо Николаева, вие как сте? Учите ли го той английски, а? How are you? How are you? What are you doing? И аз го знам. Спечелих 2 олимпиади по английски язик през 2003 година. Аз съм тук само да ви напомня, госпожо Николаева, че днес им проверяващи и да напишете отсъствие, ако има някой отсъстващ.
Болнички има ли? То заради полените, които летят тук сега през пролета. Анастасия, как си бе, миличка? Аз майка ти я познавам. Едно време я учих по география. 78 година. Да я поздравиш. Най-елитното училище с най-елитните ученици. Айде, чао, чао. Супер! Какво се случва тук? Я да видя какво се случва тук, бе. Мале, за внимание! Вие къде си мислите, че се намирате, бе? На полето ли? Не съм звероукротител тук да идвам да ви укротявам и да ви събирам като овце. Внимавайте в картинката. Дечица, при кого имате ви час, бе? При Николаева. Аз ще я оправя Николаева. Къде е? Имаме свободен. Нямате Боне. свободен час. Какъв свободен час? В нашето учебно заведение свободни часове няма. Сега отивам да... Георги, момченце, утре имаш при мен час, ще те изпитам на дъската на всичка. Отивам в дирекцията да види някой да ви замести. Тук няма своеволие в това учебно заведение. Аз съм дежурна на този етаж и чуя ли гък-мък? Става лоша. Айде сядайте и четете по нещо. Той е голям кукумит. Георги! Своеволия. Здравейте на всички, аз съм Милен и това е последното ми видео за... Най-накрая спираш с глупости, виж, ще намериш истинска работа. Не. Това е последното ми видео за тази година, с което искам да благодаря на... Пак заповядай! На всички вас, които ме гледате. Благодаря на всички над 500 000 човека, които... Георги, айде да скрим ракията на дядо някъде. гледаха, харесваха и коментираха през тази година. И благодаря за над 100 милиона гледания само за тази година. Абе, къде ми реагира? Няма да посрещам новата година с празна чаша. Може да ми е последната. Бе, стига си говорил така, бе, татко. Дай да пустим сега президента, като говори. Айде всички бързо, че има 1 минута да гърмим шампанското. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, Тройка. 2, 1. Благодаря ви. Честита нова година. Кой бе, кой след мен ще те търпи? Удали я се те я боли. Не дей, не дей, не дей. Да ме кълнеш, не дей, не дей. Кой бе, кой след мен ще те търпи? Удали я така да го боли. Не дей, не дей, не дей. Да ме кълнеш, не дей, не дей. Приятели да сме предлагаш, приятели, шегуваш се. Окей, хора, такисите с различни вкусове най-накрая дойдоха и тук имам мистериозният знак с вкус на такис. Окей, хора, започваме с такис фуего или огън. Какво е това? Какво е това? Защо е толкова малко? Добре, готови ли сме? Така. Тези малко бият на по-химикален вкус, имат някакви такива. Химикали. Вкусът е много лимонен. Кисел. Не е лютиво, ами е кисело. Не знам, това е може би единия от вкусовете, който ми най-много. Снеже! Ало! Чуваш ли, мама жена? Ми как да не ме чуваш, ма? Еми тука пише, че ме чуваш. Такова, мама, аз пък не те виждам. Не, ма, той е телефон за буклука, ма, трябва да кажа на синковица да купи нов, ма, за нищо не става. Натискам тука, не ми излиза нищо, не ми излиза с физиономията ти, не мога да те видя. Я чакай. Май те виждам, ма, видя, ето, мама, здравей, здрасти, какво правиш, ма? Ама аз такова ме ще правя ориз, ма, ориз със свинско месце, да направя за децата да има. И такова, ще пия кафенце, ма купих си днеска едно ново кафе да го пробвам. Много убо. Ти какво правиш, ма? Кога ще дойдеш да пием кафе, ма, нали се ме лъжиш, па не идваш? Ти какво ще готвиш? Боб, пак ли Боб, ма? Виж, само Боб ядете у вас. Ето как да си направим най-бързата и лесна рецепта за мусака за хора, които не умеят да готвят чак толкова добре. Айде да ви покажа. За тази рецепта ще ни трябва 4 големи картофа, 1 глава лук, 2 склитки чесън, 1 чушка, 1 морков, 500 грама каймичка, 1 консерва с доматки. И за заливката ще ни трябва 2 яйца, малко кисело мляко и брашно. Окей, нека да започнем с подготовката на нашите продукти.
Окей, хора, забравих между другото едно от най-важните неща, когато готвиш, винаги да си сложиш престилката, да не се окепазиш, защото аз имам тенденцията да се окепазявам, да. Бе, разбрахте ма. Започваме с рязането на картофите, ще ги нарежем на ситни купчета. Ето по този начин трябва да изглеждат нашите картофи толкова ситно. И в тавичката за печенето. Преди да добавим останалите продукти в тавичката с картофките, какво правя аз? Запържвам ги в леко мазнинка, слагаме лукът, чесънчето и чушката в тигана, запържваме леко за няколко минути и след това добавяме и нашата каймичка. Малко мазнинка, добавяме всичките в едно и запържваме леко до златисто. Защо запържвам продуктите предварително? Защото харесвам този вкус, който оставя след запържването. Не обичам да сложа всичко на едно и да стане една манджа с грозде варена. Обичам нещата да са леко предварително подготвени, при да сложим да печеме самите картофи. След като вече нашите зеленчуци са леко позлатени, слагаме и нашата каймичка, която е телешка. Предпочитам телешката кайма, защото става си цяла, не се губи, не се разтапя, но вие може да сложите каквато кайма предпочитате. Свинска, телешка, микс, няма никакво значение. Започваме с подправянето, може да слагате каквито подправки пожелаете. Аз какви използвам? Сол, черно пеперче, кимионче, малко чубричка, малко магданос, червено пушено пиперче и малко чесън на прах. Разбъркваме хубаво. След като сме запържили нашата каймичка с зеленчуците, какво правиме? Добавяме към картофките един морков, каймичката с зеленчуците и след това добавяме една консерва с доматки. След това пълниме водичка в консервата, в която имахме домати и добавяме самата водичка в нашите картофки с останалите продукти. И започваме да бъркаме всичко хубаво. След като вече сме разбъркали всички продукти, започваме да печем. Печем на 200 градуса, не знам за колко минути, всичко зависи от вашата печка, но аз пека докато не ми умекне картофът и не ми изври малко водата. Доби? Така, мусаката ни е почти готова. Какво трябва да направим сега? Заливката. Трябват ни 3 яйца, щипка сол, малко кисело мляко и една лъжица брашно и също така щипка сода бикарбонат. Яйца, разбиваме ги, 250 мл кисело мляко. Сега добавяме содата бикарбонат и малко сол. Разбъркваме всичко, докато ни стане хомогенна смес и накрая прибавяме една супена лъжица брашно. Така, след като ни се е опекла мусакичката, единственото нещо, което трябва да направим е да я залеем с заливката и да я оставим в фурната за около 15-20 минути, докато заливката не се запече. И слагаме отново във фурната за около 15-20 минути, както казах. И ето, че нашата мусака вече е готова и нямам търпение да я пробвам. Изглежда повече от прекрасно, между другото. Мусаката изглежда много добре, между другото. Време е да я пробваме. Как обикновено хапвам мусаката? С кисело млекце, както трябва. Леле. Супер е. Любимата ми част от мусаката е заливката. Хайде, бон апетит на всички. Пробвайте я. Аз и моята приятелка отиваме на пазар. Светла, кажи здрасти. Здравейте. Как е? А вчера беше 19 кг. Така ли? Оле. Леле, ма много бързаме, бе. За къде бързаме, бе? Трябва да ида на фризьор. Ми трябва, ти си заприличала на чучело главата. Ау, Моята я ти правих като имаш скоро. нова прическа си голяма работа. Скоро я правих, да, скоро. Линка, ти какво правиш, ма? Пазими ми купи. Малинка, сложи колана. Ма ти може ли да го закопчаеш този колан, ма? Естествено, че мога. Тята запа. Мале, то таксиметров червено, шофьор. бе. Свети червено, бе. Ти как искаш Чакай, да че се минеш на оплета. зелено? На зелено съм минавам. Аз помислих, че в чужбина се минава на червено. Светле, не да има, не се излагай, ма. Ще да приказват после хората от Фейсбука.